Продължаваме разговори в студиото с Димитър Тоджаров, Шкумбата, и с Камен Воденичаров. Започнахме го преди рекламите, така че няма да ви представя така, както пише там в сценария. Само да кажа, до този час никой не е ял бюлетини, но за сметка на това има жестока история за неработеща машина, понеже не била включена в щепсела. Вървим добре, според мене. Да, това е едно добро начало, изненадите не спират. На берекете. Да, на берекете. Аз мисля, че изненадите няма да приключат, докато наистина не свърши изборния ден. Моя опит на социолог показва, че при ниска избирателна активност обикновено сочения за предварително за фаворит гризва дръвцето. При ниска избирателна активност или обикновено... Движиш ли се ниско, нещо да, не е на добре. Така наречената формула «гриз да дръвс». Това е in English. Как е избирателната активност, господин Тоджаров? Много е висока на две места, в които има мои хора, които съм изпратил там, за да гласуват. Така. Но искам да ви кажа, защо на предишните избори 2-1 имаше също малка избирателна способност. Такава активност. Да. И способност, да. И способност на хората да гласуват. Аз самия искам през месец да има избори, за да чуя колко ще бъде хубав живота по-нататък, когато излизат тези наречени политици. Две магистратури, автоматика и телемеханика е първата, другата е риторика, философски факултет, Софийски университет. На базата на първата казвам, направих хомологическо проучване, защото много социолози, голфери идват, политолози, ние двамата си мисля, че сме хуморолози в момента. Така. Властта винаги и народа са две успоредни линии, които се пресичат само по време на избори. А защо хората не излезнаха и казвам сериозно да гласуват масо? Защото нашите политици вече говорят чуж език. Те не говорят на езика на хората, да, ползват готови фрази, заучени фрази, никой не спомена... Заправен език? Да. Или новаторски? Не. Ако е новаторски, избори... Тук се въртяха три пъти избори, докато на шахматната дъска наредят тия, които са удобни, според мен. И така ще продължава за бъдеще. Много тъжно звучи. Не, 1 600 000 души в България са под прага на минимума на бедността. Никой не спомена. Тези хора щяха да излезат да гласуват, ако някой беше въобще ги спомена. Вие двамата миналата седмица, когато също исках да гостувате, не можехте да гостувате, защото бяхте в Цюрих. Точно, заедно на представление Майсторите на комедията. И ми казахте и двамата по-отделно, когато се чухме, че много българи сте срещнали. Изключително много българи. Така е. Нашето какво представление, ви направи впечатление? Нашето представление, независимо нали да играем в тази формация или с нашите приятели Георги Мамалев или пък с Мартина Вачкова, също сме го правили в Лондон, ние се срещаме с българските общности. Обикновено те са мини-модел на нашето общество. Има всякакви хора в залата, дали са 400-500 човека или са 300, всъщност има представителна извадка на хората, които живеят в дадената страна, в случая в Швейцария. И те са абсолютно копия на това, което става в България. България. И за това Шкумбата е прав, че ние сме хуморолози, защото при непрестанните ни срещи с хората, ние ги преглеждаме и знаем, и знаем и виждаме какви са настроенията. Затова не само интуитивно, чисто актьорски, като хора-творци, наистина на база на социологически проучвания, по различен начин, както се правят от професионални социолози, но ние знаем предварително доста от нещата как ще се случи. И как ви се сториха? Ние ще ви кажем, че Швейцария никога няма да стигне България. И това е по заплати, по пенсии е абсурд. Да, 150 години се връщаме назад. Да забравят. И това е държава, която и ние, ако искаме да станем Швейцария на Балканите, трябва да постъпим както там. Има референдуми дори сутринта да изневериш на жена си или не. Това има референдум. Питаш всички. Тук никой не ни пита. Замесени, незамесени, всички отговарят. Тук нищо ново под слънце. Тук всички се занимаваме също с нещата на някой. Обаче не знаеш. Това обаче може да стане в едно общество, което наистина се гради на базата на взаимопомощ, на уважението, на мнението на другите, на съобразяване с това какво мислят твоите комши, твоите съграждани.
Това е с столетия изграден модел. Начин и модел на общуване. А ние сваляме, бутаме, слагаме. При нас нищо не може да се... Ние в момента сме се превърнали в едни концентрирани в себе си и в своите фейсбук приятелски кръгове абсолютно изтрещели гайди хейтери, които искат да затрият... Не знам, що се смея на това. Искат да изтрият и да унищожат всичко, което мисли различно от това, което си казвате сутрин, обед и вечер. От това, което си написал от това, което си написал в поста. Да. Всички други... Те прекъсвам, се сетих. Райко Алексиев, голям сатирик, 1931 година, във вестник Щурец е написал, цитирам дословно, България са 6 милиона българи, са 6 милиона мнения, всяко от които подлежи на разцепление. И сме народ, добре казано. Народ, едно население, което е съставено от бивши министри, настоящи министри и бъдещи министри, така. Като сегашните трябва да осигурят амнистия на бившите, а бъдещите на сегашните. Абсолютно точно. Жестоко е. Ние всъщност тримата може да направим революция. А преди да я направим, ще се изпокараме най-вероятно. Да, да. За целта на тази революция. Ние така иначе имаме някаква така душевност, някаква сетивност и едва ли ще се скараме точно тримата, но при всички положения, стъпвайки в опит да обясним на някого други го нещо, ще срещнем страхотен отпор. И двамата ли сте имали предложение да се... Ти за тебе знам, но все пак. И двамата ли сте имали предложение да се занимавате с политика и дали в определен момент пък не сте съжалили, че не сте се включили? Аз отдавна съм се отказал, а сега се замислих, Камене, за в бъдеще. Политиката винаги, съм казал, е най-мръсното нещо. Защо? Но пак, нали, трябва да се изчисти в крайна сметка. Ще видим на следващите избори, да че си поговорим отвън. Да, през февруари месец. Да, мога да се вземе решение. През февруари месец ще видим какво ще се... Да, аз имам предложение. Моето твърдо решение беше и продължава да бъде да не се занимавам с политика. Аз искам да правя и мисля, че през годините съм го правил и разбирам от телевизия, от театър, от... кино, обичам изкуството, имам един език, който по-скоро е за изграждане на мостове, отколкото за разрушаване. Ето не е лошо да има и такива хора, които се занимават с политика. Да, но си права. От време на време ме фащат лудите за това, че не съм се забъркал в това нещо и за това, че не съм се включил. Особено в най-прясно имах възможност да бъда и да работя и да бъда част от отбора на моите приятели от Има такъв народ. Отговорът ми беше не. Понякога ме фаща яд, защото мисля, че някои неща можеха да станат много по-добре. По-диалогичен си. Ако при всички положения. Да. Особено да. Ако те сравним с Тошко. Си по-диалогичен. Не, вие не го познавате. Тошко, той си е такъв... той си е много, много убедителен, малко разхвърлен, но в същото време не винаги много диалогичен. Не. Той си е такъв от малък. От малък. Защото, да, защото вие ние... Вие си се знаете от малък. Така още от кастинга, когато дойде на кастинга за сценаристи на Кокои на каналето. Тогава, на времето. Да. Аз се сетих друго, трябва да дадем възможност и на децата в България да гласуват. Така ли? Да. Защо? Кажи го точно преди директните включвания. Том и Джери щяха да ни управляват и ще да е супер. Между другото, исках да те питам ти, понеже говорихме за Цюрих. Бърз въпрос, Цюрих, за да мога да направя включване. Цюрих къде се намира? В германската или в френската част? Да? Ами ти знаме, видя ли там? Имаше българско знаме, значи е България. Значи, а Одеса къде е според теб? Ами Одеса, сега някакси от тук не мога да хвърля. Дали е в Украина или в Русия? Да. Ама в момента? В момента къде? В момента... В момента ме интересува. В момента Одеса е в България. Поне територията на българското посолство, защото отгоре има българско знаме. Една от темите на... Предишната седмица беше това. Прекъсвам ви, за да влезем в родните места на двамата кандидати за президент.